Ние сме радостни в днескашния ден, че отново се намираме в българска християнска телевизия и в тази телевизия ние ще видим и ще чуем чудесата на Господа Бог, какви чудеса и знамения е направил. Първо искам да се представя. Аз се казвам Айгюн Алиев, от Сливен съм. Близо става около 10 години живеем в Испания. Работим и служим за Господа. И в днескашния ден в нашото студио са гости брат Златин и сестра Златка. Благодаря на Господа, че те са тук помежду нас. Слава на Господа, добре дошли. Слава на Господа, сестра, Бог да ви благослови. И в днескашния ден ще ги попитаме как се чувствате? Добре, благодарим на Бога, добре. Добре сте, слава на Господа. Радвам се, че има такива хора, които казват добре сме и благодарят на Господа. Бог да ви благослови. Сега да се представите от България, откъде сте и в Испания къде живеете? Какво мога да кажа? Ние сме от град Пещера. Живеем в Валенсия и сме тук повече от 10 години. 10 години. Да. От 2005 сме тук. Благодарим на Бога. Всичко, ако нямаме Бог в сърцата, ние не може да живеем. Единственото, Неговата любов и Неговата кротост накрепи да вървим по пътят на Христа. Амин. И благодарим наистина, благодаря много от дъното си на сърцето на моя Бог, на живия Спасител, който ни откри да служим с моето семейство, всички заедно в името на Исус. Радвам се за вас. Когато бяхте в България, посещавахте ли църквите? Отивахте на църква? Да. Коя година повярвахте в Бог? Може би мога да ти кажа, аз познах моя Бог 1990 година преди да влезна в казармата. Да. Но искрено, когато тръгнах да служа за моя жив Бог 2007 година и благодаря на моя жив Господ, че той чрез брат Мишо, пастера от град Пешера, когато дойде брат Ангел и те откриха църквата в Валенсия. Преди да дойдем и там, когато бяхте в Валенсия, в Испания, имаше ли църква? Така българска църква? Не. Тогава може ли да ни обясниш как открихте тази църква? Как е почна тази църква в Валенсия? Как тръгна? Чрез кой тръгна? Колко човека бяхте? Как решихте, че да има църква в Валенсия? Какво да ви кажа? Когато наистина Бог изпрати своето семе в пастър Мишо от град Пешера, ние бяхме не по-малко около 30 души в Валенсия, в квартал Мансаранаса, близо до Валенсия, на 10 км от Валенсия. Открихме църквата с 30 души. Ние тръгнахме с 30 души. 4 братя, 3 братовчета, едни други двама приятели, с семействата, разбира се, с жените, с майките и всички заедно бяхме около 35 души и всички ние повярвахме и всички ние задружно тръгнахме в Божието име, Божия път и хвалихме, издигахме Господното име. Ходихме по дълж и на шир по цяла Испания, стигнахме дори до Франция, защото имаме Франция, братя от Пещера, град Пещера, наистина. Отивахме, славихме, издигахме Господното име. Така наистина стигнахме и Португалия, там имаме също братя, в Елхидо, там също имаме братя и славихме, издигахме Господното име. Радвам се. Когато се запознах аз преди няколко години с вашия брат Мишо пастора, вече ние знаем, че той се учи до този свят, той е при нашия Господ Исус Христос. И когато Мишо пастора се разболя и църквата, кой почна да поеби, да проповядва? След като моя брат се разболя от тази коварна болест, дяволът е поставил тази коварна болест, но аз вярвам, че може би това е било заради Божията слава. Неговите дни свършиха на земята, той си свършил мисията на земята, той е приготвил пътя, той изправи, той заедно всички открихме църквата, той направи мисията всичко както трябва и той си замина за България и след една година, това става 2013 година, 2013, мисля, той замина
и почина в България от коварна болест. Панкреас, в панкреаса почина наистина, но аз вярвам дълбоко в сърцето си, че моя брат, пастор Мишо, е при моя Бог. Амин. Един ден ще се видим лице с Него и ще хвалим и ще издигаме Господното име. И сега в момента църква имате в Валенсия. Да, в Валенсия. Събирате се. Да. Хвалите Бог. Да, в Валенсия имаме църква. Ние, когато моя брат замина, ние стигнахме броя до 70-80 души повярвали в името. Ходихме много, говорихме, издигахме славата на Исус. Но след като той си тръгна, знаете, че в Испания влезе на някаква криза, икономическа криза, тогава хората, братята, всеки, който къде виждаше преплитание и тръгна да си намери преплитанието за семействата, и много братя, кой къде заминаха, но останахме малко хора в Валенсия, в квартал Червея, малко по-близо до Валенсия, това е на 7-8 км близо до Валенсия. Там в момента обслужва брат Асен, пастор Асен, и аз. Двамата сме там като лидери в църквата, издигаме заедно Господното име, хвалим Господното име. Амин. Радвам се. Там сме не по-малко, около 30-35 души в момента. Когато преди да замине и твоя брат, пастор Мишо, от този свят, нещо обещали ти за църквата? Брат ми Мишо, когато замина,